Видеоклип ще ви представя турбопръсмокачката с воден филтър. Ето и капандурата вътре. Сега ще видите какво правим. Значи, в принцип, от тук трябва да се пълни, но и от тук може да се пълни. Пускаме. Можете да видите без вода. Автоматично направена да се празни, когато спре. В момента тук няма вода, но сложихме чиста вода, преди това чистих по земята. Така. Това е сухият филтър, който още не е монтиран. Той събира твърди частици като нейлон и такива замърсени неща. И тук вече е изходът, който предстои да бъде завършен. Довиждане.